Бог дарява щедро. Всички знаем това. И ако си бил верен в малкото, знай, че Той ще те постави и на многото. И всичко това, което имаш, като дарби, таланти, призиви, го имаш благодарение на Него. Това са ценни подаръци, подарени с много любов от самия Бог. И знаеш ли, Той никога не си ги взима обратно, колкото и да си объркал, колкото и да си съгрешил. Защото е свят Бог. Но знай, че когато настъпи времето да се срещнеш с Него, Той ще те попита: какво направи с всички тези таланти, които ти дадох? Разработи ли ги? Или ги зарови в земята? Помогна ли на народа ми с тях? Изведи ли ги от греха? Каза ли им истината? Направи ли това, за което те призовах? Или всичко зарови в земята? Или таланта, който ти дадох, го използва, за да прославиш Твоето име, а не моето? Да, ще те пита. А ти ще трябва да отговаряш. Този път не те съветвам, а просто те моля да прегледаш сърцето си от всеки един ъгъл. И ако вътре в теб се е проявила скрита или явна гордост, покай се и поискай прошка от Бог. Ако за миг поне си помислил, че превъзхождаш брат си или сестра си, ако си мислил, че ти си по-добър апостол, проповедник, пророк, хвалител, дори и ходатай, покай се и поискай прошка от Бога. И никога не забравяй, че ти си просто съд, употребен от Бог. Ако си бил несериозен, нехаен, ленив към Божието дело, покай се и поискай прошка от Бог. Днес изхвърли и изкорени всички семена на Луцифер и засей Христовите. Защото Бог се противи на горделивите, а обича кротките и смирените по сърце. И на тях дава благодат.